Кой си ти? Казвам се Велизар Костадинов, на 29 години, родом от град Добрич, по-настоящем в София. Прекарах последните 10 години в едно пътешествие между два свята с голям фокус към Германия и нарастващ фокус към България последните години. С какво се занимаваш в момента? Аз малко обичам да се занимавам с много неща и бях доста хиперактивно дете, но основният фокус е развитие на една малка бутикова маркетинг агенция с фокус към креативна продукция. А как ти дойде вдъхновението да заминеш точно в Германия и кога се случи това? Когато бях в гимназията, исках да стана всичко. Исках да уча медицина, исках да уча кинорежисура, исках да уча актьорско майсторство. Винаги съм имал афинитети към технологиите. В един момент видях възможност за следване на английски и немски и това ме подтикна да следвам компютърно инженерство. А защо точно Германия? Германия беше опция, където да мога да следвам извън България за доста по-малко пари, отколкото, примерно, да кажем Англия или Щатите или някоя друга държава, където образованието е платено. Просто исках да видя малко различен свят и култура, исках да разбера дали там на Запад е така, както го описват, тъй като човек от малък град бях закърмен с идеята, че на Запад е най-добре, на Запад е най-хубаво, бягай докато е време и просто исках по този начин да разбера малко повече за един друг свят. А какво се случи с инженерството? Ами напуснах университета. Първият семестър беше доста предизвикателен, но все пак се движех нещата. Също така работех по специалността си, тъй като се занимавах с Quality Assurance. И да, беше студентска работа, но ми даде възможност да видя реално какво ме очаква, ако завърша тази специалност и всъщност всеки следващ семестър фокусът ми към университета беше по-малък, тъй като нещата, които ми се случваха в житейски план, по някакъв начин ми бяха по-интересни, приоритетни. Осъзнах, че е много по-добре да се фокусирам върху другите теми, а пък университета да видим какво ще стане с него. Докато в един момент, просто след 5 години водене, че съм студент на теория, тъй като в Германия може да си студенти 20 години, стига да си плащаш семестралната такса, никой няма да ти каже нищо и да не ходиш на изпити, да ходиш на изпити, ти се решаваш. Казах си, че аз ако искам да завърша образование преди 30 годишна възраст, е добре просто да реша в този етап от живота ми с какво ми се занимава и евентуално да сменя специалност и всъщност да се докаже, че няма нищо срамно в това да прекъснеш. Тъй като по това време вече имах фирма от 1-2 години, свързана с фото и видеопродукция и работех в сферата на Project Management и това ми намигна, че да уча бизнес е най-логичното решение, тъй като дори да не стана супер добър в бизнеса, то поне мога да помогна малко на себе си, да се организирам по-добре живота и да получа малко повече обща култура, за да, както често казвам, да стана по-добрата версия на себе си. И идеята тук не беше толкова много да стана висшист, колкото да уча нещо, което да ми помогне наистина в интересите, които имам. В такъв момент човек се допитва до близките си хора. Как реагираха твоето семейство, приятелите ти, че дори колегите на работа и в университета на тази новина? В крайна сметка, в тялото си съм само аз и решението, които взимам, са важни за моето бъдеще. Тоест тези решения трябва аз наистина да съм ги обмислил и дори да получа съвет от близък, независимо дали ще е семейство, приятели, аз трябва да съм сигурен, че този съвет го виждам по някакъв неутрален начин, осмислям го и вземам рационално решение. Но това беше едно от най-правилните решения, смея да твърдя, поне до днешна дата, тъй като в един момент човек трябва да се замисли какво иска да прави с живота си, в каква посока иска да го води и просто да вземе решение, което доста често е страшно. Ако можеш да дадеш съвет на такъв млад човек, който все още търси правилното решение за себе си, какво би му казал? Ами ако има афинитет да прави нещо, просто да го прави. Знам, че звучи много, много лесно, но истината е, че ако ти примерно искаш да си лекар, кажем родителите ти искат да си адвокат, но ти всеки ден си мислиш как искаш да си лекар и си пробвал месеци наред да учиш право, дори може би година-две, но ако ти ненавиждаш средата, в която си, може би трябва да се промени нещо. Благодаря ти, че сподели своя опит и мнението си. И аз благодаря много.